Bruja. Аз съм Оли Начев, а вие сте с Дивата муха. Габърчето в стола на скуката. Мисля, че много отдавна ви доказахме, че ние от мухата не се страхуваме от кълта. Даже напротив, обичаме да караме с нея през 300... Извън моторно превозно средство, извън пътно превозно средство. Дивата муха. Здравейте, приятели, аз съм Оли Начев, а вие сте с Дивата муха. Габърчето в стола на скуката. Мисля, че много отдавна ви доказахме, че ние от мухата не се страхуваме от кълта. Даже напротив, много обичаме да си караме през нея с 300 или просто да минаваме през поредното брутално кално препятствие. Именно по тази причина стигнахме чак до Кърджали, за да засвидетелстваме любовта си към извънпътните превозни средства и да станем част от откриването на Off-Road сезон 2014. Сварите белите ризи, запретвайте кърчолите, защото дивата муха отлита! Кълта, приятели, е хубаво нещо. Лепкава смес от пръст, вода, прах, почва, трева и може малко пясък. Едва ли има много нормални хора, които да харесват кълта по каквато и да е причина. И аз бях така до момента, в който не започнах да се привързвам жестоко към извънпътните превозни средства. Да, признавам си, след няколкото ми срещи с различни офроуд машини и техните абсолютно луди пилоти, вече харесвам кълта. Даже започнах често да се хващам, че си мечтая да се увалям в нея. То няма и как да е по друг начин, когато наличието на кал е свързано с едни от най-паметните ми случки и истории. Като например, моментът, в който се запознах с култовите офроудъджи и близнаци Петър и Иво. Двама души, които са отдали целия си живот на извънпътните машини. Те са и първите хора, които ни отвориха завеста към този необятен и кален свят. Същите тези близнаци ни показаха как се прави един състезателен, конкурентно способен джип за едно от най-бруталните състезания – Malaysia Rainforest Challenge. След това ни разказах и какво се случи с тях на първото им участие като състезатели през миналата година на същото това място. Станахме свидетели на епичната битка между човек и природа. След това искам да ми върна към една друга среща. Тази с Цанко, попрякор Лудия, неговата смела навигаторка Зори и тяхната сладка и безобидна състезателна машинка. Сладка може би е точното прилагателно за състезателното UTV на тотално лудия пилот от Велико Търново, който им подари едно от най-бруталните неща, случили се през живота му. Да ме повози, както каза той, на 30% от възможностите си, а пък през това време аз да усещам как косата им променя цвета си от кафяво към снежно бяла. Защото срещата ми с Цанко и Зори беше меко казано епична и тогава разбрах, че кълта може да ти създава жестоки удоволствия, стига да знаеш как да я използваш. Офроудът, приятели, като хоби е нещо необяснимо. Трябва сам да го опиташ, за да разбереш, че не можеш без него. Именно за това, ние вече като върли фенове, се вдигнахме чак до Кърджали, за да станем част от едно от най-култовите събития за 2014 година. Именно откриването на офроуд сезона. И околностите около града са едно много красиво място. Като започнем с язовир Кърджали и зелените хълмове, които изглеждат като в приказка, и стигнем до цветния културен живот, който кипи навсякъде около града. Защото в селата наоколо можеш да видиш какви ли не хора и интересни муцуни. Аз лично бях невероятно впечатлен от начина, по който хората живеят там. И преди бях ходил до този район, но никога не бях обръщал внимание на тези неща.
Да, спокойно можем да кажем, че околностите на Кърджали са нещо изключително цветно. И природата, и жителите. Просто си представям как един брутално направен джип с 39 солови гуми хвърчи с 300 пред очите на ошашавените хора. Лакът, в който се събираха всички зяпачи и състезатели и откъдето тръгваха всички, се намираше почти в центъра на Кърджали. Честно казано, не зная как по време на престоя ни там хората от Кърджали не се вдигнаха на бунт, защото градът беше пълен догоре с огромно количество джипове, АТВ-та, мотори и всякакви подобни машини, които разсичаха иначе тихите улици на града. Ако трябва да бъда откровен, никога не бях виждал на едно място толкова много хора и машини. И всички бяха дошли за състезанието, но още с пристигането, по-скоро штурмуването, знаех, че ни очаква нещо епично. Състезание за сезона. Много, много добре е организирано състезание с адски много участници, да, с много състезатели в 5 различни класа, доколкото си спомням. Повечето АТВ-та карат в Хикс крос шампионат, това значи ендуро участъци, да, да, затворено трасе, докато аз, понеже обичам навигацията, карам в рали. По-интересно ми. Състезателите много им харесва, защото са тежки трасета, нали знаеш, те помнят тежкото състезание, което им е било гадно, така и трудно. И събрахме рекорден брой за България участници. До сега не е имало такова състезание. 146, мисля, че са точно стартираха от три държави. Да. Има много силно гръцко участие и не само, че силно гръцко участие, а силни пилоти, ти ги видя тук. Да, абсолютно, няма с много гръци, са добри коли. Да, да. Отделно много силна борба в рали рейда с два турски екипажа. До преди малко на сервизна зона днешния дълъг етап водеше турски екипаж. Да. Изобщо има много заигравки, както казваме ние, нали? И така вътрешни битки, е интересно. И при моторите нещата са
И също интересни, 65 мотора. 65 мотора? Да, 65 мотора, 22 АТВ-та, 36 джипа в рали рейд и 35 в трофи. Дивата муха